Скъпи братя и сестри, празничният календар ни подканя да насочим поглед към едно важно евангелско събитие, което бележи по повратен начин земния живот на нашия Господ Исус Христос, Неговото кръщение в река Йордан. Най-напред трябва да отбележим, че това събитие е предадено от евангелистите синоптици Матей, Марк и Лука. Но най-подробен е не разказът, който току-що чухме в Евангелието според Лука, а този, който ни предлага евангелист Матей в своята 3 глава от 13 до 17 стих. Единствено той споменава, че отначало Йоан е спирал Христос, защото е считал себе си недостоен да извърши кръщението, заявявайки, че самия той има нужда да бъде кръстен от Исус. Разказът пък на Лука, както забелязахте, надявам се, особено кратък, но и в него, както и в другите евангелски повествования, се откриват важни особености. Първо, той отбелязва, че излизайки от водата Исус се е молил, и второ, той ясно описва слизането на Святия Дух върху Христос като външно и видимо явление. Духът, както ни казва той, слязал в телесен образ на гълъб. Ние знаем, че проповедта на Йоан била призив към покаяние, а неговото кръщение – символ на очистване и измиване на греховете. Но защо тогава, и това е напълно естествен въпрос, Исус Христос, който сам не е извършил грях през живота си, който е чист и безгрешен във всяко едно отношение, идва на Йордан при строгия проповедник на покаянието и от неговата ръка желая да приеме кръщение. Този въпрос очевидно не е могъл да реши и самия Йоан, който по Божие вдъхновение разпознава в идещия при него Исус обещание Месия. Само на това вдъхновено от Бога познание, на това отваряне на очите, могат да бъдат плод думите, които Кръстителя изговаря. Аз имам нужда да бъда кръстен от теб, а ти ли идваш при мен? Отговорът на Исус е отправна точка за нашите размишления днес. На учудването на Йоан Исус отвърнал: остави ме сега, защото така подобава да изпълним всичко, което е право. И така, какво означават тези думи на нашия Господ? Кръщението на Исус Христос не е събитие, което има някакво отделно или изолирано значение в Неговия земен живот. Напротив, то не само има много тясна връзка с целия ход на Неговото служение, но поставя решително и пълно начало на това Негово служение, което доста често се нарича обществено или публично. На единствения безгрешен подобавало в своята свобода да се поставя пред Бога в положението на грешното човечество, не просто да почувства, но да поеме върху себе си цялото бреме на неговата греховност. Това обяснява защо Христос желая да приеме кръщението като символ на покаянието за греховете на човечеството, за спасението, на което той се е въплатил. Това е и правото, което подобавало да се изпълни в онези дни. Христос, като най-чист представител на цялото човечество, умивайки своята плът в кръщението, предизвестява очистването на човешките грехове, които той прие доброволно, а според някои тълкователи той освещава чрез своето кръщение водите на кръщението и превръща стихията на водата в стихия на благословението. С такова решително начало на изкуплението на падналото човечество, Изкупителя наистина отваря небесата пред човеците и им открива неизвестната за тях тайна на троичното поклонение, поклонението на Бога като Бог триединен, Отец, Син и Святи Дух. Но нека да се задълбочим още малко
върху значението на този израз всичко, което е право, което в синодалния превод и в ревизиите на някои други издателства е преведено според мен доста по-удачно с един чисто библейски термин – всяка правда. Правдата определено е библейски термин. Всичко, що е право, е нещо доста по-различно. Няма съмнение, че в случая Христос използва думата правда, за да обозначи не нещо друго, а Божията воля. Това е правдата, която следва да бъде изпълнена. Правдата, която трябва да бъде осъществена. И тук ние бихме могли да се вслушаме в тълкованието, което предлага един от най-красноречивите тълкователи на Евангелията, Йоан Златоуст. Той казва, волята Божия била тогава всички да се кръстят, за което послушай как говори кръстителя, онзи, който ме прати да кръщавам с вода. И тъй, ако подчинението на Бога съставлява правдата, а Бог е пратил Йоан да кръщава народа, то Христос заедно с всичко друго, което се изисквало от закона, изпълнил и това. Думите на Йоан Златоуст са достатъчно ясни. Исус Христос бил не само Бог, но и човек. И като човек той трябвало да изпълни всичко, което Бог изисквал от човеците. Със своя пример той трябвало да покаже на всички как следва да се отнасят към Божиите повели. Ето защо, признавайки, че Йоан е пратен от Бога за да кръщава, Исус като човек, след като изпълнил по-рано всички Божии заповеди, започнал своето служение с изпълнението на тази последна, току-що възвестена от Бога чрез служението на Йоан Кръстител. От правда по-нататък трябва да се разбира и Божията воля единородният Божий Син да се яви в образа на слуга. Това е дълбоката и истинска евангелска правда, която била изразена с особена сила при още един случай – при умиването на краката на учениците. Думите на Христос, казани на Йоан, имат много точен паралел в разказа на евангелист Йоан 13 глава. Нека да си припомним сега този епизод. Исус като знаеше, че Отец е предал всичко в ръцете му и че от Бога е излязъл и при Бога отива, стана от вечерята, свали горните си дрехи, взе препаска и я препаса. После наля вода в умивалника и започна да мие краката на учениците си и да ги изтрива с престилката, с която беше препасан. И когато стигна до Симон Петър, той каза, Господи, ти ли ще ми умиеш краката? А Исус в отговор му каза, това, което аз правя, ти сега не осъзнаваш, но после ще разбереш. Думите на Христос показват, че Той не е дошъл за да господства, а за да служи. Малко преди да дойде на Йордан, Йоан е получавал за него като за един, който е по-силен от него и на когото той не е достоен дори да понесе обувките. Ще се съгласите, че този образ, който Йоан рисува, подобава повече на господар и владетел, а не на слуга. Думите на Йоан са истинни, но въпреки това неговите представи за Месия не са до край правилни. В голяма степен Исус опровергава предишната нагласа на Йоан за него, като показва, че неговата правда не се заключава в това, което Йоан е предполагал. Ето защо неговите думи и аз не го познавах, които изрича Йоан. И аз не го познавах. Могат да се разбират и в смисъл, че Йоан наистина не го е познавал такъв, какъвто чрез Божията помощ го е видял при кръщението във водите на река Йордан. Евангелията не ни съобщават нищо за това, срещали ли са се до този момент Йоан и Исус, знаели ли са повече те един за друг. Както е известно, ние си припомнихме това, докато очаквахме празника на Рождество, майките на двамата се намират в близки родствени отношения и до раждането на синовете си поддържали тесни лични взаимоотношения. Но и каквото и да е знаел Йоан за Христос преди кръщението, това негово знание при всички случаи било крайно недостатъчно. По тази причина Бог му дал ясно указание
как да разпознае идещия помазаник. Това ще да бъде този, върху когото духът ще слезе като гълъб и ще почива върху него. И тъй, това свидетелство било дадено именно в деня на кръщението. И тогава Йоан получил непоколебимото убеждение, че Исус е Христос, което не означава, че в това негово убеждение по-късно не се появяват тревожни въпроси и колебания, на които той самия, чрез вече засвидетелственото от Христос и с Божията помощ, ще трябва да си отговори. Отново трябва да подчертаем това, което в началото отбелязахме. При кръщението си нашият Господ Исус Христос се е молил. Щом знаем целта на Исусовото кръщение, лесно бихме могли да разберем и предмета на Неговата молитва, която била последвана като отговор от чудесните знамения. Предумивайки греховете на човечеството във водите на Йордан, Исус се молил за това, чрез Неговата жертва да се разпространи очистването на цялото грешно човечество, както и за това Бог Отец да даде сили на Неговото човешко естество да завърши започнатото с кръщението изкупително дело. Даже аз бих казал започнатото с въплъщението изкупително дело, защото въплъщението само по себе си е начало на спасението. По-късно, преди завършването на това дело, Исус се моли за същото. Отварянето на небето, божествения глас и видимото слизане на Святия Дух. Това били знамения, с които Бог отговорил на кръщението и молитвата на Своя възлюбен Син. И то по един очевиден за събрание народ начин. За да разберем силата на първото знамение, отварянето на небесата, трябва да проследим накратко историята на взаимоотношенията между Бога и човека преди и след грехопадението. Преди да се греши, вие знаете това, човекът бил в тясно общение с Бога и това общение имало такъв характер, че древният автор на книгата Битие спокойно го представя като видимо Божие присъствие в Едемската градина. Грехът обаче сложи от край на тази тясна връзка. Адам и Ева били изгонени от Едем и така достъпът до Бога, директният достъп до Бога пред тях бил затворен. Но това положение, както знаем, не било окончателно. Чрез Христос този достъп се отваря отново, защото човешките грехове, които пречат на общението с Бога, са понесени, символично умити в водите на река Йордан. И изкупени чрез кръстната жертва на нашия Господ. Началото на изкуплението бележи и началото на нова ера във взаимоотношенията между Бога и човек. Но това не е всичко. Не само небесата се отварят, но и Божия глас свидетелства за Исус. Божия дух слиза като гълъб върху Него. И това е едно невероятно свидетелство. В Христос се открива Божието благоволение, Божията любов към човечеството има свое съвсем конкретно лице. Божия дух не случайно слиза върху Христос в образа на гълъб. Ние знаем това. Гълъбът е символ на нравствена чистота, а в книгата Битие той е представен като вестител на спасение за остатъка от човешкия род след потоп. Така че явяването на духа като гълъб има много ясно изразен смисъл. И естествено той се свежда или е свързан и с тези две значения, за които стана дума. Той е символ и на духовната чистота, невъзможна за грешното човечество без Бога и в същото време е вестител на благодатното спасение и на примиряването на човека с Бога. Освен това, трябва да си спомним, че гълъбът беше единствената птица, принасена в жертва според старозаветния закон. Другите бяха нечисти. И тъй символиката не е без значение. Никак. Христос принесе себе си без недостатък на Бога Отца. Добре е да си зададем и въпроса, какво било значението на слизането на духа за самия Исус. За отговор можем да се обърнем към апостол Петър,
който според Деяния 10 глава 38 стих казва следното: как Бог помаза с Святия Дух и с сила Исус от Назарет, който обикаляше да прави благодеяния и да изцелява всички обнетявани от дявола, защото Бог беше с него. За това помазване със Святия Дух говори и пророк Исаия в 61 глава на своята книга. Духът на Господа е на мен, защото Господ ме е помазал да благовестявам на кротките, пратил ме да превържа съкрушените сърца, да прогласи освобождение на пленниците и отваряне на затвора на вързаните, да прогласи годината на благоволението Господне. Но за какво помазване става дума и защо изобщо е необходимо то, след като Исус е бил заченат от Святия Дух? Нужно ли е било в такъв случай слизането на Духа при река Йордан? За да дадем един подобаващ отговор на тези въпроси, се налага да навлезем в дълбоките води на учението за триединството на Бога. Макар Божия Син да има еднаква същност с тази на Отец и Святия Дух, Той се отличава и от единия и от другия по своето лично качество. И тук при кръщението не става дума за това да се направи свят този, който вече е свят сам по себе си. Докато по отношение на хората Божия Дух действа по различни начини, тук като дух на служение и чудеса, тук като дух на покаяние и вяра, така и по отношение на Богочовекът Исус Христос, Той действа различно. При зачатието на Исус Духът дал началото на живота по свръхъстествен начин. По-нататък Той действа като дух на мъдрост и разум, дух на съвет и сила, дух на знание и страх от Господа, както свидетелства Исаия в 11 глава. А при кръщението този дух бил даден като дух на служение. Снабдяването на Исус Христос с всички дарове на духа може да се разглежда като степен на развитие в Неговия личен живот, защото все пак освен Бог Той беше и човек. Която степен бихме могли спокойно да наречем божествено посвещение за встъпване в Неговото месианско служение. Колко по-голяма е, скъпи брати и сестри, нашата нужда от действието на Божия Дух в живота ни, за да можем да живеем праведен и свят живот, за да можем да вършим всичко, което е право, или както е по-правилно, за да изпълним всяка правда. Ако желаем да изпитваме реално това действие, трябва да сме готови да се покорим на Бога във всичко. Преда се примера на нашия Господ Исус Христос, на когото трябва да подражаваме. Той извървя преди нас и заради нас целият път, така че ние не сме пионери по този път. Някой е извървял всички стъпки и е приготвил този път за нас. Този път за нас е възможен, защото ние не го извървяваме сами. И просто трябва да следваме тези Негови стъпки всеки ден до самия край на земния си живот и да бъдем сигурни, че Бог няма да ни остави да направим, да извършим всичко това сами. Бог да ни благослови.